Здравейте хора, аз съм Рафа 11 и добре дошли в един доста кратичък, така да наречем епизод на Майнкрафт игра. Изчакайте само да включа звука. Ще проверим дали в 2 честа нещата ще ми се подберат в инвентарито. На баш, че няма от сега. Обаче аз майче си бях загубил къщата, някъде на тук беше. Да, спаунера на скелети. И така. И ще се... Фак. Дайте палец надолу. Това ще е край на клипа. Чао!